Учениците от клуба на Българският младежки червен кръст при средно училище Свети Климент Охридски в Зверино отчетоха събраните средства от даренията и продажбата на билети за благотворителния концерт "Деца помагат на деца", провел се в местното читалище. Младите доброволци от Младежкия червен кръст в Зверино преброиха дарените банкноти и монети в благотворителната кампания. Събраната сума възлезе на 1461 лева и 38 стотинки, а ръководителят на клуба Петя Илиева даде своя принос, за да може сумата да прехвърли 1500 лева. Благотворителният концерт "Деца помагат на деца", който беше проведен в село Зверино във връзка с 95 годишнината от основаването на Българския червен кръст, възлиза на 1500 лева. Като искам да благодаря на децата и на Петя. Видяхте Петя какъв жест направи. Тя добави лични пари, за да може сумата да бъде кръгла. Благодаря на всички. Това, което се случи в Мездра, не е за първи път, но няма да бъде и за последен. И за това всички инициативи на Червения кръст, посветени на хората на Мездра, на децата, показват човещината и добрината на хората от този край. И ние вярваме, че това нещо, което се случва, ще продължава във времето. В тази година тези деца направиха чудеса. Те събраха над 1000 лева за децата сираци и полусираци и тези 1500 лева, дарени на детското отделение на МБАЛ Мездра, е нещо страхотно. Благодаря от сърце на всички. Благодаря на Петя за това, което направи заедно с всички деца. Сумата бе връчена на доктор Веселка Павлова, началник на детското отделение в Мездренската болница. След като средствата бяха отчетени, младите червенокръстци посетиха и кмета на общината инженер Геннади Събков, който също направи своя принос в кампанията, като по този начин крайната сума, събрана от дарение и продажба на билети, възлиза на 1551 лева и 38 стотинки. Събраните средства ще бъдат изразходвани за закупуването на нова медицинска апаратура за нуждите на интензивното лечение в детското отделение.